Лагерът на истината там е Теодора Енчева. Здравей, Теодора. Здравейте, Еди. Какво се случва там? Здравейте, Митко и Цвети. Градът на истината се казваше този град, който в началото на промените у нас започна да се гради точно пред президентството, пред сградата на бившия партиен дом. След това тази сграда беше запалена. Сега ние се намираме тук съвсем близо до Народното събрание, където има само една палатка. Има 20 души, които са се събрали, и аз имам двама събеседници, които участват в този палатков лагер. Това са Антон Димитров и Чавдар Янев. Господин Димитров, да ми кажете защо сте тук, до кога ще стоите също така? Тук съм по причината, поради която съм излязъл и на улицата преди 15 на дни, за да можем всички заедно, хората на България, да променим системата, защото системата в България е ясно, че за тия 23 години не проработи в полза на народа. Как ще промените системата? Тук събирате в една тетрадка вашите искания. Какво точно искате от Народното събрание, което все още работи до назначаването на служебния кабинет? Нали не мислите, че от тетрадката исканията са всичките актуални и всичките са все в тази насока? И започнали сте сега да ги събирате за това? Естествено, защото за нас е важно да се чуе гласа на народа, и вие, ако сте чули, на обяд почина още един човек от самозапалилите се, а хората се запалиха в България просто защото не бяха чувани. Народа нашия излезе по улиците, защото той не беше чуван от сегашната власт, която обслужва само олигархията. Кажете ни, кои са първите три неща, които трябва да се променят сега според вас, веднага? Според нас веднага първото нещо, което трябва да се промени, е закона за изборите. Изборния кодекс, да. Така да се промени, че да може да участват в него и граждани, излъчени от гражданското общество, от граждански формации, по прозрачен начин, а не само от партийните централи, което да даде възможност в съответните избирателни райони да влязат хора, които са познати, които знаят проблемите и обстановката в тези райони. И ние от Граждански форум Промяна направихме това сдружение преди горе-долу 8 месеца, точно с тази цел, за да можем да участваме в процеса на управление на държавата чрез нашите формации по страната. Сега да попитаме и господин Чавдар Янев. Той е познато лице на зрителите на BTV, защото го показахме в неговия протест преди няколко месеца пред Висшия съдебен съвет, когато той протестираше именно срещу топлофикация. Кажете ни сега защо сте тук, вашата палатка, старата ви палатка, я виждаме точно зад гърба ви. Колко ще издържите сега в протеста си и тук пред Народното събрание? До 12 със сигурност, и така се продължава. А какво ще стане, ако на 12, когато президента обеща, че ще обяви служебното правителство и премиера на това правителство, нищо не се случи? Какво ще направите вие лично? То най-вероятно така ще стане. Какво може да направим? Просто ще се мисли тогава на място. Какви са ви плановете сега? Сега какво искате да постигнете тук в тези дни, когато ще бъдете през цялото време? Очаква се и да спите, доколкото разбирам и чувам, в тези палатки. Същото, което каза господина, исканите са същите. Просто системата трябва да се промени и да заработи. Как точно? Как да стане това? Лично аз не знам точно как. Те са компетентните, избрани са. А как си представяте държавата да бъде, да речем, управлявана без партии? Как да стане това? Това е едно от исканията, които най-често чуваме от протестиращи. Не е прецедент в световната практика. Имало държави, които с години са нямали парламент, но просто като се спазват законите, икономиката си работи и няма нищо фатално. Държави има еднолични режими, има диктатури. Какво ви донесоха, само да ни кажете дали е важно? Току-що. Искате да знаете какво искаме да променим. Ето, до госпожа Цецка Цачева е внесено искане. Ето входящия номер 354 и така нататък. Кажете за какво става дума. За промени в законодателството в изборния кодекс. Този законопроект е изготвен от експерти и е в унисон с исканията на протестиращите граждани. Той решава много от проблемите за равноправно участие на гражданите. Кажете ми какво е това кратко нищо. Проекто закон за изменение на изборния кодекс. Този закон е плод на работа. Кой го е направил този проект? Десетки юристи,
това име помоли човека да не го ползваме, но може да се каже... Разбрахме. Това е за сега от нас. Теди, тук протестиращите продължават. Показаха ни току-що своя проект за изменение на изборния кодекс. Внесен в Народно събрание. За съжаление, Теодора не можа да ме чуе. Имах въпроси към събеседниците.